Въпрос на Таня. Каква е правилната техника, ако има такава в нейрографика? Да, разбира се, има такава техника, която е задължително да изпълняваме всеки път, когато решим да рисуваме нейрографика. И тази техника се нарича базов алгоритъм. Базовия алгоритъм го изучаваме в курс потребител. Затова дори да решите да си останете на ниво потребител и да не искате да се развивате с нейрографика, моята препоръка е изкарайте поне курс потребител, защото там учим основите на метода. Независимо дали след това рисуваме нейромандала, нейроцвят, може би нейроцели ще си нарисуваме, за да постигнем някакви желани резултати. Ние винаги рисуваме, по-скоро минаваме през базовия алгоритъм. То ни гарантира безопасността на работата ни. Той ни гарантира ефективността на самия процес. Той ни гарантира, че когато седнем с темата, с която сме седнали да рисуваме и вървим по 8-те стъпки на базовия алгоритъм, ние ще и наблюдаваме целият този процес. Ние ще излезнем с осъзнавания, с конкретни стъпки, а защо не и с резултати от поставената ни задача. Затова изпълнението на базовия алгоритъм е от особено значение. Ако все още не сте се записали за курс потребител, препоръчвам ви, запишете се и научете основата на метода. Наистина е изключително важно всеки един рисуващ нейрографика да я знае. Ако имате и други въпроси, пишете ми ги в коментар под този пост или под основния пост, който е в групата, и аз с удоволствие ще отговоря. Надявам се, съм била изчерпателна в своя отговор. Благодаря!